Сегашният вице-премьер на Америка Джо Байден, аз съм единствения, който го направи на сол и пипер, когато той ни подхвърли в тая външна комисия гост тука. Подхвърли 29 милиона годишно, а бе справите си, иначе идете обратно при големия брат. И във всички протоколи, когато отидих в Сената на посещение, го направихме на парцал, защото всички знаеха какво съм му говорил. И му казах, този народ е оцелял 1400 години. Ти не можеш да се държиш на нивото на blue collar, на работническата класа, произходът ти в Чикаго. Тук е една държава на 1400 години. Непроменено име България. Къде се намираш ти, бе? Нашите хора умират в Ирак, в Афганистан, в Косово, в Босния за идиотските ви войни. И не може така да третираш партньор. Това е писано в протоколите. И само американският посланник ми се хили и вика, go on, давай, Джордж.